Добър ден, Петя Петрова се казвам, от Хасково идвам. Днес ми беше деня за махане на горната опаковка на ринопластиката, която претърпях преди една седмица. Не се налагаше да взимам силни болкоуспокояващи и не съм очарована. И обслужването в болницата и тук от колко са компетентни в агенцията, отговаряха на абсолютно всички въпроси. Не остана нищо неизказано. И най-вече мога да кажа, че наистина не боли. Много благодаря на екипа на доктор Мерич. Не препоръчвам на всеки, който се двуми дали би се подложил на козметична или здравословна процедура, допитайте се до тях.